първата част ви обясних как работи хормоналната контрацепция и какви ползи има. Сега ще ви кажа какви въпроси да зададете на гинеколога и как да разберете най-подходящата форма за вас. Семейната история за тромбози и нарушения на кръвосъсирването е на първо място. Някои видове контрацептиви носят повишен риск при жени с такава предразположеност. Вашето кръвно налягане, историята на мигрени, особено мигрени с аура и начинът ви на живот, включително дали пушите, са фактори, които определят кой контрацептив е безопасен и подходящ точно за вас. Не приемайте първото нещо, което ви предложат, без да зададете въпросите си. Подгответе се за разговор с гинеколога. Запишете си въпросите предварително. Попитайте за различни опции – орални контрацептиви, пластири, вагинални пръстени, хормонални спирали. Всяка форма има своите предимства и недостатъци и най-добрият избор е този, който отговаря на вашия начин на живот и здравословно състояние. Хормоналната контрацепция е решение, което заслужава време, информация и открит разговор с гинеколог. Не е прибързано решение на базата на чутото от приятелка. Аз съм фармацевт, не лекар. Информацията в това видео е с образователна цел и не замесва консултация с лекар.